Екшен ли няма смисъл повече да въртам? Той няма също. Че няма играй. Спинкинг. Шилбата! Спокойно! WWE и матча на това. Чакай, ще се качорка. Аз съм върна от камерата. Ренди Ортън! Let's go, man! Тренер за палката, бе. Стига. Виждали сте Стоян Колев и Климатика, ама вече сте видяли TV-то в начеко стрима. Бахте филма. Ако нещо кажеш за моите, ще направим каската синя като Уилма от Симпсън. Скарам Симпсон. Аз